Този поздрав е направен за Янко Диаманта, от Угърчин и за жена му Анелия могат да ти вземат всичко, но не името. Янко Диаманта, от нулата до върха, знаеш ли какво е всичко? Да се срине в огъня, да стъпиш болката, да премине. Янко Диаманта, име със силна воля, тръгна от Англия, от нулата до върха. Няма втора серия, нищо не може да го спре. Жена му Анелия до него те са винаги напред. До месте, когато Анелия е до мен, аз съм най-богат и силна ръка. Бистър ум и победа, след победа Янко не пада, той винаги напред гледа. Всяка ситуация в триумф се превръща истинският мъж. Съдбата си държи. Янко Диаманта с име и с воля, няма сила на света, която да го спре. Жената му Анелия до него за нищо не се молят. Основите са здрави, ние сме добре. Янко Диаманта.